Здравейте, YouTube! Аз съм Нико Геймър. Тук с мен е Марко, Джордан, 2345. Днес ще играем с Андреас. Да, сори, че малко лагва, обаче... Не малко! О! Какво точно ще правим днеска, Марко? Окей, да. Са, това, което ще направим, не се препоръчва за малки деца. Да е то! Аре, бе, бате! Е, не, това не е нормално вече. Добре, както е. Добре, я ще трябва да си вземем друг кола. Пате, обърквам си моите си. Не, моля, сериозно си. Сори, сега... То ще ми изгъзва. То за малко ми изгъзва. Голем полицай. Това е за пари, кръв. Ям пари. Накратко ям пари. Да, сега отиваме в едно място. Така не го препоръчваме този клип за деца под 12. Да, под 12 няма никой да гледа. Не, няма сложа възрастово ограничение, обаче да знаете, няма да е много така полезен клип за деца. Добре, както искате, гледайте го, но ако родителите ви кажат нещо, ще ви сме много. Вижте, Марко, яко е пина, не знам, Марко, кой ще вижте, кой ще бъде. Да, то се грежи. Правим и такова. Един човек. Сори за лага, но като снимаме така. Боби, какво правиш, бе, да пак? Това е моята кола, моята правила вече.
беше. Момчета, пако! Топли нищо тук с колата ми. То си я затвори първо. А така е излизал тук. А къде отиваме? Били ми казвам. Вече ти казвам. Заповядай. Лабурджини! Да, това е нашата хубава кръвца. Какво мислите?
защо не ни гони полиция? Един много прост код. Ай, зак ми. Пате! Ле-ле-ле! Не бързо, че ти гледа ще. Ти бият враг покея. Да, активира се с враг покей. А сега ще пуснем и... Добре, Марко, че къщи... Браво, бе, Марко. Сега пуснах ми нито. Не, бе! Ще ми викаш, че не действа. Добре, се пошлиш в друг. Да, пошлиш.
ще да отидем. Да. И аз така мисля. Магистралата. Кръгово. Кръвото. Какво ще? Я виждаш ли нещо ли лаво? Да. Къде? Но там. Нагоре. Бинго! Е, бати, ако не съм аз, брат, ще умреш.